Здравейте! В днешното видео ще ви представя две палитри сенки за очи на Клиник. По-различни са от тези, които съм ви показвала до сега. Ето това представлява едната палитра. Малко по-голяма е. Отново е с огледалце на капака. Различното в тази палитра е, че съдържа в себе си освен два цвята сенки, това е бронзираща пудра, това е руж. Ето така ще се опитам да ви покажа максимално цветовете. Ружът е в леки розови оттенъци. Единият цвят сенки е тъмно сиво с много, може би малко тъмно лилав нюанс, матов. Отгоре имаме много светло сиво или мръсно-бяло по-скоро. Ето това представлява и бронзиращата пудра. Много нежни перлени частици в себе си. Ето това е количеството отзад. Бронзанта е Sunkissed. След това имаме двата цвята сенки. Да, по-тъмният се води лилаво. Много тъмно лилаво, почти граничещо с сиво според мен. И това представлява, последното е мек руж в розово. Ето това е втората палитра, която ще ви покажа, отново от същата серия. Отново с огледалце. При нея пък е направена следната комбинация: два цвята сенки с руж. Тук са включени и две четки за нанасяне. Едната е с мек апликатор. Другата косместа четка, опакована е. Тези сенки са светло сиво с перла и тъмно сива перла. Ето това представлява и ружът. Различното при тези палитри сенки за очи е, че те не се предлагат в магазинната мрежа в подобна конфигурация. Обикновено в тези монстрени палитри са събрани едни от най-използваните, съответно продаваните цветове на марката, които няма как да бъдат намерени в една палитра в магазинната мрежа. Благодаря ви за вниманието, надявам се да сте харесали новото ми видео. До скоро!